Здравейте, гледате Часът. Продължаваме с Димитър Владимиров. Един човек, който се бори за истинския футбол. Така ли да разбирам? Добър вечер на всички. Здравейте. Защо се налага? Значи да кажем първо, вие сте сред учредителите, основателите на това да се създаде отбор на феновете. Значи аз съм инициатора и създателя на сайта. Да. Занимавам се с На веб сайта, дизайн. не на сайта Опасните, на сайта... myfutbolclub-bg.com. футбол. Да. Да, моя футболен клуб по-скоро, не мой отбор. Да. Като идеята каква е? Да има футболен отбор, който да се управлява изцяло от феновете. Те решават всичко. От каквото се сетите естество. От началото до края. От създаването, развитието на отбора и всичко, което се сетите. Като каква е разликата от някои футболни клубове, в които има членове? Всичко става през интернет. Това е идеята. При вас става през интернет. Става през интернет. Вие не се събирате. Значи не пречи на един момент и това да се осъществи. Но сега всяко едно решение се взима в интернет. На самия сайт има възможности, отговори по определени теми, които са поставени и хората решават. Идеята е да се съберат 20 000 човека. Всички заедно определяме какъв да бъде членския внос, от коя лига да закупим отбор, от кой град в България. Значи вие събирате 20 000 човека и си купите отбор. Или го създаваме от начало. Една от двете. Това са двата варианта, зависи вече... Какво значи да създадете от начало и какво значи да си купите? Значи купуване на отбор е взимане на отбор, който съществува в момента и играе в някои от дивизиите. Примерно Чихо от село Бяга ли беше? Село ли? Да, където играем Маргина. Да, където играе Маргина. Да, примерно. Да. А да се създаде от най-долния ешелон, зависи от коя група, от кой град сме и вече колко групи. Дали има Б-окръжна, А-окръжна, Северна или там вече съответните структури. Човек Тръгва седи... се от най-ниското ниво. Човек, като гледа идеята отстрани, си казва, добре, защо се налага феновете да си правят отбор? Има толкова отбори в А група, в Б група. Да, но тук имат глас. В кой отбор имат глас феновете, според вас? В момента. В момента, да. В кой отбор могат да кажат дали феновете да бъде продаден еди кой си футболист? В никой отбор. А защо трябва феновете да казват кой футболист да бъде продаван? Защото на феновете им е писнало вече други да решават, а те да се ядосват за някои отбори да виждат какво става. А така искат. А между другото в интернет има, нали, не като моя сайта, футбол менеджери, такива, които са игри, които нищо не се случва. А тук се случва реално нещата. Хората живеят с това нещо. И основният пример е Epsfield United, Англия. Какво е това? Я ни разкажете. Значи преди една година, даже няма година, ноември, за 3 месеца се събраха в Англия, точно по същия начин хора. И решиха, че ще си направят отбор на феновете. Пуснаха сайт в интернет, както направих и аз, и се започна събирането. И за 11 седмици и 3-4 дена, ако не се лъже точния срок, се събраха 20 000 човека. Решиха, че 35 паунда събира всеки от тях. Дават ги по една сметка. Определиха клуба, който да закупят. Те решиха да закупят клуб. Даже целта в началото Добре, беше... как се определя това? 20 000 човека гласуват, така ли? Гласуват, да. На анкета, като всеки има право по един глас по темата. Всеки казва, аз искам примерно да закупим еди кой си отбор, еди кой си. Така. Просто той е имал възможности, кои клубове, защото сега не може да отидеш да купиш примерно Левски, ЦСКА или някой друг. Да. Има възможности. Имало е възможност и целта е била Leeds United. Но поради много дългове не са успяли да вземат този отбор. И са взели този, казва се Epsfield United, вече една година съществува. Спечелиха за една година FA Trophy, се казва турнира, който е купа на Уембли, се игра финала на долните лиги. Това е 5-дивизионен отбор. Целта тази година е влизане в следващата дивизия до 7 години Висшата лига на Англия. Какви са причините? Там в Англия, тук в България? Конкретни неща ни кажете. Значи хората искат да участват директно в футбола. Значи те искат да взимат решения. Защото, примерно, както много хора недоволстваха, ще дам пример за Левски, на който съм фен аз, независимо от всичко. Много хора имаше недоволства за хората, които се продадоха. Примерно, днес е матча Левски-Жилина, феновете пеят за Мъри. Треньор е Велев. Недоволни колкото искате. Ако четете в интернет форуми и всякакви такива, където може да се
види мнения на хора по спортните медии. Добре, бе. Се вижда. Сега се сещам. Нещата са много прости. Ето как стават. Това е като публиката в театъра или каквото и да било забавление. В мига, в който публиката не харесва играчите, режисьора, тя става и си заминава. Продажбите падат и театъра се закрива. Защо не се случва така при отборите? В мига, в който феновете са недоволни, това е най-естественият начин. В мига, в който феновете са недоволни, те не ходят, не гледат. Да, но виждате, че има мачове и без публика и си продължава да си има мачове, уреждат се мачовете и няма фенове. А феновете искат да гледат, искат да участват, искат да са част от всичко това нещо. Много хора искат. Значи аз да ви кажа, стадията стартира преди месец и половина. На 19 август. Твоя сайт. Да, сайт. Значи първия месец, още докато го досъвършенствахме така някои неща, докато видим как ще бъдат, имаше 100 човека. В последната 8 дена, да не кажа седмица, има 700 човека. В момента 700 човека се записали в твоя сайт. Готови да подкрепят с пари, с всичко, да. един Ако отбор влезете на във фенове. форума, пишат какво ли не, предлагат на медии, нали, да се говори за това нещо и какво ли не има. И другото, което е хубаво, поне според мен, че масово има хора, които живеят българи в чужбина, са зад идеята и се свързват с мен. И искат да участват. Добре, можеш ли да ми обясниш, аз понеже не съм много навътре в нещата, но да ми обясниш как става този фокус в България? Стадионите са празни, а футбола продължава да съществува. Обикновено, когато няма търсене на нещо, то умира. Да, обаче има прекалено интереси, които нито аз, нито вие ги знаем. Това Еврофутбол, Спортингбет, залози, случая Беласица Ботев. Какво значение, че нямаше фенове на матча Беласица Ботев почти? Хората си изкараха парите, които управляват двата отбора. Какъв е случай? Я ми разкажи. Преди матча беше ясно колко е първото полувреме резултата, колко е за края на матча. Коефициент 80, сметнете. Сашо Диков обясни цялата схема, прекалено точно и така. Хората викат за какво да ходя. Обаче нещо да стана с тия отбори, утре пак играят. Пак ли при коефициент 80? Стига да искат. Ако искат и 100 ще направят. От тях зависи. Те могат да си наредат състава, могат футболистите, могат си. Можеш ли ми помогнеш? Аз само ще попълвам, ти ще ми казваш какво. Аз не го знам. Аз го видях по телевизията тази информация. Аз нямам доказателства, нито го знам. Да. Значи... Ванката е притеснен. Нашият сътрудник Иван е записан в твоя сайт. Иска и той да става съдружник в тима на феновете. Обаче вика да не е пирамида. Така, имаше прекалено... Нали, първото мнение, което казаха, беше това нещо. И аз това, което мога да кажа, че първото нещо, за което се появявам тук, е хората да видят. Нали? Защото най-лесно е в интернет. Че има жив човек. Който не се крие, имена, телефони, всичко ми има на сайта. Аз не съм се скрил. Имам и адреса на фирмата, от сайта ми може да се отиде, всичко може да се види. Другото, ето ме тук пред всички хора. Всички, които са регистрирани, са получили имейл вчера, че ще има участие, за да видят. Другото, което е, ще има финансови отчети. А и най-важното, което не е задължително, аз да съм част от ръководството на този отбор и да управлявам със средствата. Аз съм инициатор и сайта е мой. Създавам сайта и това е инструмента, с който се управлява. Не е казано, че аз съм човека, който управлява този отбор. Ръководство и всичко ще се определи от хората, които са регистрирани. Аз спокойно може да не съм сред тях. Аз съм инициатора на това нещо, както е в света. В Италия в момента избират ръководството и доколкото имам сведение... Това най-новата вълна, отбор на феновете. Да, най-новата вълна и във всяка една страна почти в Европа започва да има подобно нещо. Като в Англия вече действа, в Италия в момента избират ръководство и решават кой отбор да вземат, защото са решили да закупуват отбор. Така че ще има отчети, които са на сайта и най-важното не е ясно дали аз съм някакъв човек там, освен да поддържам сайта. Така че може да са съвсем други хора, които в момента се регистрират дори днеска или утре. Успех ти желая!